Спаски! Какво готвиш, Спаски? Кренвирши с кашкавал. Браво е! Браво е! Браво е! Браво е, Спаски! Иване, нормален ли си? Що ма, просто ти се радвам, че си изготвила нещо качествено, ма. Спаски! Кренвиршите ми! О, Иване, фана ма! Фана ма! Кой те фана, ма? Новия вирус ма фана, ох, изведнъж ма тръшна. Какъв нов вирус, ма? О, задушавам се! Чакай, Спаски, чакай! Задушавам се! Нямам въздух! Бързо, Иване, бързо! Какво, да се обаждам на бърза помощ ли? Не бе, бързо иди да ми вземеш някакви плодове, да си стимулирам имунната система. Отивам!